Приятели, искам да благодаря на Вселенския разум и на вас, че отново сме заедно. Днес наистина лекцията или беседата, или както ще да наречем, ще бъде малко по-специална, изключително деликатна и вече е съвсем належаща. Аз избягвах, а и нямах разрешение много време, дори вече години, да говоря по тая тема, но в крайна сметка вчера го получих, тъй като момент е назрял. Небето не прави нищо нито по-рано, нито по-късно, а го прави точно на време и винаги има смисъл и значение. И то минимум 100%, 1000%, 1 милион %. Нищо не е просто тук така. Наистина, просто сърцето леко ми качва оборотите, когато трябва да говоря, но няма как. Истината трябва да се каже и някои може би ще ми се разсърдят, но това всичко е за добро. Всичко е полезно, всичко е прекрасно и нищо не е излишно на тази земя, колкото и да ни се струва хаотично, ненормално, нелогично, неразумно, дори жестоко и в противовес с тъй наречените приети човешки норми. Да, ама не. Защото има най-напред божествени, абсолютни норми и принципи, и който ги наруши, веднага го сеща на собствения си кръв. Има духовни норми, горе-долу, които са малко по-широки от космическите, в смисъл по-може да грешим в тях. И има и човешки норми, които най-много ни се позволява да грешим, но разбира се и за това си плащаме. И колкото си с по-извисено съзнание, което се качва нагоре към духовния свят и към божествения от човешкия, толкова изпитваш по-силно на гърба си, когато си нарушил някои норми, дали са природните закони или божествените нормативи. Ще говоря за трите вида съзнание, основно съзнание на земното кълбо и за трите вида, трите групи хора, които населяват тази прекрасна планета. Те всичките са прекрасни, за мен всичките са равни и всичките ги обичам. Нищо, че за някой ще им изтъкна някои качества, които те ще сметнат, че са негативни. Няма как. Трябва да се каже истината в прав текст. Ето както е казано и в Евангелието. Ще прочета предпоследната и последната страница на Евангелието и оттам ще тръгна. Има два плана спуснати от небето. Единият е на Христовото съзнание, плана, който леко варира, и той наистина е план и върви някъде около 95% с 100% изпълнение, а 5% може да си изменят някои дребни неща, не големите и едни неща. Но планът, великият замисъл на Отца е 100%. И той наистина се изпълнява. И се изпълнява съвършено и един и другия план. Ето какво пише на последните страници в Откровението на свети Йоан Богослов, който е бил горе и му е поднесена истината по един символичен начин, по един метафоричен начин, толкова колкото е било неговото съзнание за момента, за да може да го възприеме и да го предаде.
След това ангелът ми показа река с вода на живота, бистра като кристал, която извираше от престола на Бога и на Агнеца и течеше след улицата му. И от двете страни на реката имаше дърво на живота, който раждаше плод 12 пъти, като даваше плод всеки месец. И листата на дърветата бяха за изцеление на народите. Нищо проклето не ще има вече. И престолът на Бога и на Агнеца ще бъде в него и неговите слуги ще му служат. Те ще гледат лицето му и неговото име ще бъде на челата им. Нощ не ще има вече и не ще имат нужда от светене на светило или от слънчева светлина, защото Господ Бог ги осветлява и те ще царуват до вечни векове. И рече ми ангела: тия думи са верни и истинни, и Господ Бог на пророческите духове праща ангела си да покаже на неговите слуги това, което трябва скоро да стане. И ето, ида скоро, блажен, който пази думите на написаното в това пророчество. Аз, Йоан, който чух и видях, паднах да се поклоня пред нозете на ангела, но той ми рече: не дей, аз съм съслужител на тебе и на братята ти пророците и на тия, които пазят думите на тази книга. Поклони се Богу. Още ми каза: не запечатвай думите на написаното в тази книга пророчество, защото времето му за изпълнението е близо. Който върши неправда, нека върши и занапред неправда. И който е нечист, нека бъде и занапред нечист. И праведният нека върши и занапред правда, и светият нека бъде и занапред свят. Ето, ида скоро, и у мен е наградата, която давам всеки му, според каквито са делата му. Аз съм Алфа и Омега, първият и последният, началото и краят. Блажени, които изперат дрехите си, за да имат право да дойдат при дървото на живота и да влязат през портите на града. А отвън са псетата, чародейците, блудниците, убийците, идолопоклонниците и всеки, който обича лъжата и лъже. Аз, Исус, изпратих ангела си да ви засвидетелства това за църквите. Аз съм коренът и потомъкът Давидов, светлата утрина звезда. Аз съм пътят, истината и животът. Всичко в Библията е символ, но е точно в Светото Писание. Днешната тема се казва последното начало. Цялото заглавие е последното начало на новото неповторимо повторение. Новото неповторимо повторение, това е новата земя и новото небе, за което се говори в Светото Писание. Чисто и просто така съм нарекал заглавието на днешната лекция. Последното начало, и ще си изясня. Вие чухте това пророчество, но то е писано преди много време и е писано за онова съзнание. Ако го преведем на съвременен език, така ще звучи. Съзнанията, които могат да се оправят и да влязат в час,
т.е. да започнат да работят с добродетелите и да изхвърлят всички негативи, всички пороци, преминават натам. Останалите продължават да бъдат същите и ще си останат същите. Тоест, преди това пише, да отделим зърното от плявата. Плявата накрая ще бъде изгорена. Тоест, старите съзнания ще напуснат тази планета. Пише, кои ще останат отвън. Не искам да ги цитирам, но всеки, който обича лъжата и лъже, и всички останали чухте какви престъпници и какви съзнания. Всичко това все пак е символ, а това са смъртните грехове или пороците на човечеството. Вижда се, и казвал съм го неведнъж, че нощ няма да има, защото Земята пътува и второто слънце се е явило на хоризонта. От едната страна на нашето, което е сега ни свети. От другото ще има ли нощ? Планетата ще бъде, както и да се върти, ограна от двете страни. Това е Божията любов. Говоря ви технологично. Как ще стане? На галактическия хоризонт е другото слънце, пътуваме на там цялата слънчева система и когато ни осветява още едно слънце, няма да има нощ. И тук е писано, че това е Божията любов. А наистина вече тази земя ще бъде рай. Тогава. И така, на земята живеят три основни групи хора. Едните са небесните хора, вторите са обикновени земни хора и третите са подземните хора. Три вида основни съзнания. Небесните хора са онези, които са родени на небето, аватарите, които слизат тук с космическо съзнание. Те са прекрасни, светли души и ангели. Те работят на земята за повдигането на човечеството, работят безусловно, безкористно и всеотдайно. Те са пример за всички и са между нас. Не един и два примера съм изтъквал. Изтъквал съм и за оня мъж, който го напусна приятелката му и се ожени в чужбина, а то остана да гледа майки в нашата махала, а собственият син 15 години не поглежда майка си, като е забранил на децата си и на жена си да се грижат за нея. Защото се скарали при толкова години. От другия край на София този млад мъж идва, дава пари, грижи се за тая 90 годишна жена, която не му е абсолютно никаква. И вместо да се обиди, че любимата му, т.е. дъщерята на тази жена го е напуснала и е заминала в чужбина, той продължава да гледа майки, а е мъж на 35-6 години и може да си върти синджирчето и да си свирука, да си намери приятелка и изобщо да не се грижи. За това е грижа всеки Божи ден повече от 5-6 години. Сега не знам дали и бабата е жива. Но това го правеше. Защо? Защото ангел. Защото е слязал отгоре и работи само с добродетелите. Това са небесните хора. За тях е присъщо всички добродетели. Благородство, благоразумие, великодушие, щедлост. Те са щедри и дават. Няма абсолютно никакъв егоизъм. Освен това, скромност, смирение. Не иска да стане кмет на селото с 10 бабички и не иска да стане директор на селско училище с 50 дечица и на 5 учителки. Това е аватара. Това е космическият човек. Просто няма жажда за власт и за пари. Него това не го интересува. Той е слязал да върши Божията воля. И най-висшата степен на добродетелност е саможертва. Ето, както това миш. Дал от заплатата си, от си, от Дужба, където живее, и идва до моя град, който е в най-западните покрайнини на тази хубава столица. Без никой да го кара за нещо. И дава на съседките, защото бабата е на Г и ходи с два пастуни, не може да пресече улицата да си купи хляб и да отиде до аптеката да си купи лекарства. И той гледа.
години. Кой би го направил, ако не е ангел? Само ви привеждам като пример. Това е космическото съзнание. Това са около 10% или малко по-малко от жителите на тази планета, които са тела като нас. Големият процент са тъй наречените обикновени земни хора, родени на повърхността на Земята, с обикновено нормално човешко съзнание, които половината съзнанието е подчинено на пороците, ще ги изброя 7-те смъртни гряха, а другата половина се опитва да живее според добродетелите, които са спуснати отгоре. Това е някъде между 70 и 80% от жителите на Земята. Тя хора са обикновени, от корното население постепенно, бавно, с скоростта на кервана еволюират и върват нагоре. За тях са присъщи и те се накланят ту на едната страна, ту на другата. Ту боравят с тъй наречените пороци, според църквата ще ги изброя. Първият е егоизмът или горделивостта, вторият е завистта, третият е алчността, четвъртият е гневът, петият е похотливостта, шестият е чревоугодничеството, лакомията и седмият е мързелът или невежеството. 7 смъртни гряха, 7 абсолютни порока. Разбира се, тук се включва и наркоманията, и привързаността, и хазарта, и ред други работи. Но това е нормално за това човешко съзнание. Тия хора зависи докъде са дораснали и понеже всички съзнания се кръстосват на земно ниво физическо, жениме се, раждаме се, аватарите също, които идват, обикновено трудно се женят, но въпреки всичко оставят поколение. Някои от земните жители, казвам обикновените хора, са надраснали и започват, щом преминат границите и започват да работят с добродетелите, те се приближават към аватарите и някои от тях, първенците, си изравняват с тях. Започват да работят само с добродетели. Това е нашата цел. Такива ще минат лесно и бързо оттатък. И пак казвам, това е масата, която ние трябва да я придърпаме, да им покажем като апостоли на светлината, за да вървят нагоре заедно с нас, а да ни изостават. Защото няма да има трето изменение на тази планета. Някъде другаде ще бъдат разселени. Всеки един трябва да се огледа и да се види, нас ще отделя най-голямо внимание и разбира се, с най-голяма почет, уважение и обич ще говоря за третата група. Защото третата група, може да се каже, е и за себе си опасна, и за другите опасна. Наистина опасна. И затова ще отделя много време да говоря за нея. Тя също е около 10%. Колкото са небесните хора, и тези хора се казват подземни хора. От подземното царство. За късмет, не знаех защо преди години, нашия светъл татко ми изпрати 1-2 пъти или 3 пъти командировка там, за да мога да ви говоря, но няма да ви говоря какво има и какво няма, ще говоря само за съзнание. Но знам, че съществуват. Съществуват и много паралелни светове и други хора. Но аз говоря точно за тези, които атакуват Земята напоследък и ние трябва да свикнем с тях и да им даваме нашата любов, разбира се, но и да знаем как да се предпазваме от тях, за да може те да си научат урока. Не им правиме добро само когато им даваме енергия. Хората от подземното царство, ако изпишете в интернет думата рептил или рептилоид, моментално ще разберете за какво става въпрос. Но там не пише такива подробности, каквито аз ще кажа. Обикновено Господ разреши на спасилите се или на тези леморици, които Той реши да спаси, и на част от атлантите да се заселят
в центъра на Земята и да направят един хубав свят, почти като той. Дървета, има и слънце, само че то не е такова слънце, просто има светлина там. Тя е жълто-оранжева, но свети. Има всички неща, каквито има тук на нашата Земя. Само че леморийците, като черни магиосници и част от най-черните магиосници на Атланта, са долу. Това е вид затвор. Съзнанието им е изостанало доста, съзнанието специално за развиване на емоционално-чувствения комплекс и те имат, така да се каже, доста студени сърца. Освен това, спиралата на ДНК-то им е малко по-различна от онези, които са родени на повърхността на Земята и от онези, които пък много различни от онези, които слизат отгоре. Но понеже Бог разреши да се качват, аз имах друго мнение преди 5-6 години, и да се прераждат на Земята, преди това са се прераждали много рядко. И наистина, човек не бива да го е страх от астралните същества и от невидимия свят, а от видимия. Те са във видими човешки тела и понеже не могат да се зареждат от нищо, освен от чистата човешка енергия, и Бог ги е зареждал долу, като им е давал достатъчно, те смучат от всички около себе си. Затова аз искам да говоря с най-голема любов за тях. Разбира се и обич, защото така ми беше казано и на мене, тъй като щом той е разрешил да се прераждат и да стават истински хора, с истинско човешко съзнание. Ще опиша основните им черти. Обикновено те са хубави, красиви и процентно се раждат, за да се омекотят сърдечния им комплекс да стане като на нас, се раждат на 5 човека, 1 мъж и 4 жени в женски тела. Обикновено от тях бе хлад. Те са студени. Но някои успяват да се приспособят външно и доста добре да изиграят ролята си, без да се променят вътрешно. За сега, лично при мене съм видял 2 жени, които се промениха и си стоприха сърцата и казват колко е хубаво наистина да имаш топло сърце. Да бъдеш хем тъжен, да бъдеш радостен. Да, много е хубаво и е прекрасно. Те имат, така питах, може да се каже, едно равно чувство. И чувствата са доста изостанали. Не са така рязки, не са така силни, не са така очертани. Не, че нямат съвсем чувство. Но при тях е силно развит егоизъм. Раждат се на тази планета и трябва да си научат урок. За да се приобщат и да могат да се измъкнат от това положение. Това е с разрешението на Господа Бога. Преди това малко са имали тук-таме, са се раждали и са се приспособявали, но сега започват масово. И понеже е масово, явлението е назряло и заради това говоря. Значи, трите вида съзнания, които са на небесните космически хора, ние го наричаме вече узряло съзнание. Работи с добродетели. Но обикновените хора е полузряло съзнание. Сега зреят и на последните хора е зелено съзнание. Мнозина не знаят какво правят и дори несъзнателно черпят енергия без много да се разбере. Как става това? Това става последния начин. Когато те пригърнат, когато контактуват с тебе, те пускат пипала, съзнателно или несъзнателно, зависи до където си израсли. На края на пипалата е сферичка, която е точно като талалеж, с много бодлички. Това са като кукички или като харпунчета, може да се каже, които се полепват по тялото на човека, който има много енергия, който е отворен и който е добронамерен, милосърден и прекрасен човек.
Нашия приятел от подземното царство започва да смуче от него. И ако смуче много, го изтощава. Ако смуче по-малко, не може да го изтощи толкова. Но обикновено има жени, които им казват, че са фатални и пращат мъжете си в отвъдното, само защото им изпукват енергията. Когато мъжът се усети, той ли се развежда и бяга, или казва, няма сили обикновено. Той казва, че е импотентен със собствената си жена, за да може да запази енергията си. Да може да съществува, да живее. Макар живее на границата. Той си ляга по-свеж и когато става на другия ден, той е по-уморен, без да е пипал жена си. По-уморен, защото тя е кълтала от него цяла нощ. Затова се казва, тия кръгчета, които са с много будли, тия сферички, вижте природата, сега ще ви дам хубав пример. Това се казва, като бяхме деца, го казвахме чичка или таралещче. Това е на рептея. Вижте, рептил, реп-ей. Па и словото е едно и също. Рептил означава човек от подземното царство, който трябва да се рециклира, да се реконструира и да се приспособи да живее в сферата на любов и разбирателство. Рептил. Ил е божествената частица, да върви нагоре. Обаче чрез реконструкция. Ей означава служител на Бога. Значи реконструира тая билка нещата. Репей. Но Репей е прекрасно. С това Ей накрая, като Славей, като Орфей, това са служители. Тая билка служи на небето, на Бога за добро. И като е служител на духа. Пак казвам, говоря с любов за приятелите от подземното царство, но те трябва да се научат следния урок. Те винаги се смятат прави. Това е същността на егоизма. Те смятат, че всички останали са виновни и са ми длъжни, те са най-прави. Когато ги видя в астал, очите им са червени. Ако сравнявате някой с червени очи, 1000% е от подземните хора. Второ, те нямат смирение и по как смучат? По един общо класически начин. Обикновено може да те омаят, отваряш се и почерпват енергия. Или започват да ти говорят негативи, вдигат ти кръвното, ти си ядосваш, те се зареждат, те са спокойни, щастливо усмихат и си тръгват. Или противопоставят двама души. Всички раздори са на това положение. Как двете жени, които ми бяха близки от подземното царство, станаха хора. Тоест пълноценни и се промени ДНК-то им. Първото нещо, когато станаха смирени и когато започнаха безкористно да работят за другите. Истинския подземен човек, той е готов за власт, пари и ред други работи, особено да се издигне на другите за егоизма си, да продаде майка си и баща си. Аз съм виждал майка, която чупи ръката на дъщеря си, защото не изпълнява волята. Напълно студена. И даже не се смути. Не се шегувам. Разбира се, те се приспособяват, но ние трябва да ги научиме да се зареждат от слънцето, от водата, от храната. А това трябва да придобият добродетели. Когато придобият добродетелите, смирение, всеопрощение, търпеливост, търпимост и обич, тогава се променя ДНК-то им и те стават щастливи. И затова не може да ги храним непрекъснато. Това е паразитен придатък на земното кълбо и този паразитизъм не е одобрен от никого, нито от небето. Известно време да. Лично аз съм пращал енергия долу. 2 пъти
Това беше моето наказание, за това, че година и половина не се съгласих с бащината воля. Казвам го отговорно. Това не значи, че не трябва да ги обичаме, те са между нас. Обикновено те са в абсолютни духовни общности или религиозни. Защо? Защото духовните хора са отворени, религиозни. Те дават и те много чиста енергия си получават директно от тях. Затова не се чудете, когато, лично аз очудих преди години, когато един каза: о, най-опасните места за спане са манастирите и църквите. А ми го каза духовен човек. Така ли? Да, защото това е пълно. Където има разсипано зълно по земята, там се събират птиците. Вие сте видяли враните посевните, как ходят след сеялката и кълват. Защото там има заяда. Защо не отидат в една секаческа бригада, да не отиде един наш подземен приятел, ами секачите са яки, мощни, безкруполни и дори грубо може да излезе тези мъжаги, дори аз за себе си казвам, че понякога съм пън и чвор, мога да кажа и за тях. Може ли да измъкне една такава същност от тех енергия? Не може да измъкне. Те ще си я пият и ще си пазят енергията. Гроздовата, шопската салата, винцето и пържолата, но няма да дадат енергия. Докато когато дойдат при нас, ние им даваме. И често пъти те нямат мярка. И понеже нямат мярка, това ни ощетява. Ние губим, отмаляваме и не можем да се запасим, да се съхраним и да работим 100%. И това не им правим добро. Пак го казвам. Ние сме длъжни. Аз съм им давал. Където минавам на такива места и където се сещам с тия хора, давам с отворени шепи и давам по-много, защото татко каза: синко, аз на тебе ти давам. Защо? Спираш и им даваш. Ти можеш да им дадеш. Аз мога. Но други не. Внимавай. Пак казвам. Темата е деликатна и финна, но те са много и са точно в нашите групи. И затова дойде време да каже истината. Всеки да направи преценка от коя група и какъв е, за да може да започне да се променя съзнателно. До сега пак ви казвам. Защото благодарение едната жена, че контактуваше доста време с мене, се промени и стана наистина топлокръвна и топлосърдечна. Те им казвам, че подземните хора са със студени сърца, но това е нормално. Изключително интелектуални, изключителни омайни си, пълни са с да слово, защото всички са били какво? Шамани, жреци, духовници. Нищо, че са били някога, но дори и сега се раждат. Така, следователно, те не можеш тук така да ги различиш, освен да усещаш, че около тях губиш енергия. И между другото, всичко е в тази вселена енергия, енергията е светлина и слово. И това, което е между нас, това е разпределение на енергията. Аз казвам и говоря тази беседа. Дълго време отлагах, само защото нямах развлечение. За да може да ги научим те да станат хора. 100%. Пълнокръвни. Прекрасни. Телата са им изключителни. Особено на жените. И има си белези, обикновено по очите може да се познаят, и поред други причини, но по характера гаранция. Не им правим добро, ако се жертваме. Напротив. Те трябва да се научат да оставят индивидуалния и колективния егоизъм, абсолютно да го оставят. И да се научат на безкорисност да правят нещо за другите. И да го правят безкорисно. Не просто дали ще ми се плати, дали ще имам дивиденти. Не. Когато се научат първо, затова казвам,
на това смирение, а не на лицемерието. Защото поне оня, който има делът на различаването, не искам да изтъквам себе си, аз се правя на излъган. Никой не може да ми излъже. И когато казвам силните думи, който може да излъже Господа, ще излъже и мене, аз не се шегувам. Чисто и просто съм добронамерен и сърдечен към всички видове. Защото аз знам, че едните са с такова нише съзнание, което е нормално. Това е детското им съзнание. Напротив, те са изключително културни, изключително способни във всяка една насока. Дори изключително трудолюбиви някои от тях. Доста време говорих за тях, но говоря за тяхно добро и за наше добро. Дори някой каза, че съм от тях идеално, нека съм. И те обикновено казват: о, ти си от подземните. Те прехвърлят своите неща от болната глава на здравата. Така че не се учудвайте. Говоря назидателно, говоря точно, искрено и истинско. Не ми вярвайте. Който не иска, може да не вярва. Но ще ви кажа, че обикновено, дори най-простата прегръдка, след това, имам съвсем близки хора, които ще го потвърдят, една седмица не са могли да станат от леглото. За няколко секунди могат да изчерпят огромно количество енергия. Ако се пригръщате, пригръщате се, но в който се съмнявате, го пригръщате, но го пригръщате с юмруци и палците да сочат нагоре. Тоест, да се разсея негативно. Да, пригръщате го. Мога да ги пригръщам, защото аз знам да се заключвам в тъй наречената диамантена сфера. Когато имаш наблизо такъв, казваш: Господи, обгради ме с диамантената сфера на Твоята защита. Отиваш, може да си седиш на една маса, да си пиеш кафето, но той през това време е обанлушен, не му е развалено му е настроението, защото не може. Отделяш го от зърното на гърдите, той не може да случи. Нали? При мене не е така. Аз казвам: много ме обичат всичките, защото им давам безпрекословно. Още първия път, когато разбрах от една хубава дама колко много енергия отиде, и реших да видя къде отиде тази енергия. Тя заминаваше директно от нея. Това бяха цистерни. Не тая дама, хиляди такива, щях да ги напълня с енергия. Те отиваха долу. Значи тя имаше мисия да изплаща от тук и много изплащане. Някой съзнателно, някой несъзнателно. Миналата година минаваме през, има две места, откъдето се изплаща хубавата наша енергия човешка, която се събира. Ще ви кажа тайна. Може ли там? Така да кажа тайна. Да, добре. Има две мембрани, голяма и малка, на Белоградчик. И другата мембрана е на прекрасното място Беглик-Таш. Миналата година, я се не свидетел от всички, които бяха в групата, казах: вижте какво момчета и момичета. От тук, като минем, ще трябва да платим по 1 лев. Така ли? Там е портал към подземното царство. Както и Черно море и на ред други места, няма да влизам в подробност. Но викам, от всеки един от нас ще бъде взет по един ерк енергия. Нищо не е един ерк. Имаш хиляди, ще дадеш един ерк или 1 лев. Като имаш 10 000 лева, 1 лев няма да го усетиш, нали? Но аз им казвам в прав текст, искам да бъда честен. Ако бях тъмен, сив маг или адепт, нямаше да им кажа. На всички щяха да им бъде взето, но тя нямаше да знае. Но аз поне съм бял или така се смятам, поне им казвам. Аз съм длъжен да им кажа. Да. И ако събирам енергия от вас и я насочвам и я изпращам долу, аз трябва да ви кажа. Аз съм длъжен да ви кажа. Ако съм от другото яче, може и да не казвам. Но
Виждам, че оттам се взе от нас и се изпрати долу. Там също има мембрана, която вибрира, която изпраща такава енергия от всички живи същества, които минат оттам. Вземи се по-малко, интелигентно, процентно и се изпраща долу. Белоградчик има две и на един мой приятел Горски му ги посочи. Това е малката мембрана, това е голямата мембрана. Който отива в Белоградчик да види скалите, да види, на такива места са направени такива съоръжения, дори ако отидем там ще ви покажа. Има и технически съоръжения от подземното царство. Им се изпраща надолу. Виждате ли, няма къде да го прочетете, няма къде да го чуете. Затова казах, че тая беседа, тая лекция и на му казах, че е генерална и фундаментална. Много работи ще научите. Изписвате името на наш приятел, т.е. само термина от подземното царство, излиза 1 милион информация за тях. За президентите на щата. Та не знам какво за кои си, та не знам. Нашия добър познат и приятел Еленко Ангелов от първа ръка ми е говорил, че е живял с такава жена 4 години. Любов на семейни начала. Точно с така. И аз познавам много добре някой от тях. Миналата година и аз се не свидетел от всички, които бяха в групата, казах, вижте какво момчета и момичета. От тук, като минем, ще трябва да платим по 1 лев. Така ли? Там е портал към подземното царство. Както и Черно море и на ред други места, няма да влизам в подробност. Но викам, от всеки един от нас ще бъде взет по един ерк енергия. Нищо не е един ерк. Имаш хиляди, ще дадеш един ерк или 1 лев. Като имаш 10 000 лева, 1 лев няма да го усетиш, нали? Но аз им казвам в прав текст, искам да бъда честен. Ако бях тъмен, сив маг или адепт, нямаше да им кажа. На всички щяха да им бъде взето, но тя нямаше да знае. Но аз поне съм бял или така се смятам, поне им казвам. Аз съм длъжен да им кажа. Да. И ако събирам енергия от вас, и я насочвам и я изпращам долу, аз трябва да ви кажа. Аз съм длъжен да ви кажа. Ако съм от другото яче, може и да не казвам. Но виждам, че оттам се взе от нас и се изпрати долу. Там също има мембрана, която вибрира, която изпраща такава енергия от всички живи същества, които минат оттам. Вземи се по-малко, интелигентно, процентно и се изпраща долу. Белоградчик има две и на един мой приятел Горски му ги посочи. Това е малката мембрана, това е голямата мембрана. Който отива в Белоградчик да види скалите, да види, на такива места са направени такива съоръжения, дори ако отидем там ще ви покажа. Има и технически съоръжения от подземното царство. Им се изпраща надолу. Виждате ли, няма къде да го прочетете, няма къде да го чуете. Затова казах, че тая беседа, тая лекция и на му казах, че е генерална и фундаментална. Много работи ще научите. Изписвате името на наш приятел, т.е. само термина от подземното царство, излиза 1 милион информация за тях. За президентите на щата. Та не знам какво за кои си, та не знам. Нашия добър познат и приятел Еленко Ангелов от първа ръка ми е говорил, че е живял с такава жена 4 години. Любов на семейни начала. Точно с така. И аз познавам много добре някой от тях. Само един мъж, разбира се, познавам, но много жени. Така, те говорят много мамайно, много манипулиращо, изключително. Аз нямам това дарслови и този речник, каквито имат те. Но лицемерието е отзад и много трудно може да го открие човек. Пак казвам, аз не говоря негативно. Говоря всичко за тяхно добро, за да може ние най-напред да ги научим, понеже до сега те не искаха доброволно да си научат урок. Казвал съм десетки и стотици пъти на мнозина. И мъже и жени. И точно специално на този човек, който замина за чужбина, който беше еталон за егоизъм. Прекрасен пример за егоизъм. Даже много му се радвах, много го обичах. Имаше талант. Те всичките имат талант.
Едни да пишат стихове, едни да рецитират, едни да рисуват, едни музиканти. Няма такъв отдолу, който няма талант. Татко Нанчо им дава такива неща. За да могат да съществуват тук. Но те трябва да се откажат първо от абсолютния си егоизъм, горделивостта. Това е първият смъртен грях. Казал съм го и пак го казвам. На изток има само два смъртни гряха. Горделивост, т.е. егоизъм и невежество. Т.е. мързел, леност, искаш да си научиш лока. Няма други. Вие добре сте запознати по-добре с мене, с източните окултни науки и практики, и мнозина са ходили лично на изтока. Поче и по Тибет, и по Индия, и по Китай. Много повече от мен. Вярно, аз там съм обиколял света, но никъде не съм се задържал. Минавах като екскурзиант да гледам отгоре. Така. Дали да говоря още подробности, не знам. И да изтъквам, но вече вие стана ясно, а дори на тях, които са в залата, около 10% са такива, още веднъж, смирено, моля да ми простят. Но няма как. Правя го за тяхно добро и за доброто на всички. Това е положението. До сега наистина мълчах и най-вече от 3 години не само небето ме възпира, но силовина ме възпираш. Вика, не дай да споменаваш. Споменаваш ли от подземното царство, веднага има атаки, веднага ни почват. Да, ама аз понеже издействах сега разрешение да го кажа, няма атаки, макар че сутринта дойде атаката. От гачещи птици, където има слави, енергията е прекрасна. Където има гачещи птици, това са сигналисти от подземното царство, където дойдат бухалите, гарваните, гаргите, лешоядите. Там има ступване на такава енергия. Където е мрачно, ето има облак. И ред други признаци и знаци, няма да влизам в подробности, но всичко това е за добро и е хубаво. Но, пак казвам, те трябва да си научат урока и да не искат да бъдат онова, което не са. А те вземат функциите и вземат местата на други. Без да са дорасли. А те са ментеца. Ментеца ли? Разбирате ли? Отдеве тук казах този пример с ритона. Имаме 2 ритона за пиене на хубаво домашно червено вино, които стоят тук. Абсолютно еднакви. Един е направен от чисто злато, другия е направен от месинг, от бронз, обаче е позлатен. Размерите са едни и същи. Всичко е едно и също. Формата е една и съща. Колкото вътре обема е един и същ, всичко. Идва обаче един златар, ювелир, майстор, който грешка няма. Ако задоведе един обикновен човек, той фаща един за ушите и почва да си пие от него. Може да вземе истинския, може да вземе метето. Нали? Но майсторът слага отгоре ръка и по вибрацията на златото познава и казва, той е истинския, той е не. Менте? Менте да пиеш. Това е. И когато те вземат функциите на истинското злато и предлагат себе си, а още не са дорасли. Ако дораснат и станат до съзнанието на аватари, приемаме ги. Да, прекрасно е. Работят само с добродетели, всичко останало откъде идват е забравено. Дали от подземното царство, дали от наземното царство, обикновеното. Ние не се интересуваме. Приемаме ги с широко отворени обятия, защото те само работят с прекрасните принципи на добродетелите, на висшето благородство, великодушие, щедрост и най-вече саможертва.
Още нещо ще кажа, една подобност, за да не се очудвате. Един подарък са ни донесли нашите приятели от подземното царство. Питам пак. Да, и него ще го кажа, за да не се чудите откъде ви е дошло на главата. Не забелязвате ли, че последните 10 години изведнъж започва да се явяват едни паразитчета под формата на бактерии, вируси, микроби, които вземат долните чакри. Или половата система, отделителната система, разбира се, и стомашно-чревния тракт. Бактерики, и те са толкова упорити, че не могат да бъдат изхвърлени и с най-силните антибиотици. Това е подарък отдолу. Те се в спящо състояние са в нашите подземни приятели, но те ги активират сколкото повече партньори са на земното кълбо. Втората част на днешната беседа е за сексуалността и по принцип за секса, а не за любовта. По принцип за връзките ни. Да не бъда груб, циничен и уличен. Но Свети апостол Павел казва: всеки един друг грях е вън от тялото, но между мъжете и жените става вътре в тялото. Ага, така. Обмен. И ми то абсолютен накарми на всичко останало, за което ще говоря след малко. Сега пак искам да кажа. Разпространените бацили, бактерии, не знам какво, може да се убият с репер, може да се убият с абсолютен глад и жажда за много дълго време и така нататък, но са изключително упорити. Не се очудвайте откъде са. Чисто и просто те ги разпространиха. Това не искам да ги кори. Те са останали там от хиляди години. Но не бива повече да си затваряме очите. Който не иска да си научи урока доброволно, ще го научи доброзорно. Вече дойде това време. Виждате ли в Евангелието какво пише? Няма време. И ако изпуснат последния влак, остават. Който върши за напред, неправди за напред да я върши. Нечистия за напред да е чист. Светията и за напред да е свят. И праведни и за напред да е праведни. Значи остава на това положение. Просто дойде време да им се каже, за да им спестим и да не казват после, че не им е казано. Исус казва: ако не бях дошъл и не бях ви говорил, грях нямаше да имате. Тя не знае за какво става въпрос. Но аз вика дойдох и ви говорих, и ви донесох, и ви подсетих за 10 заповеди, които са прекрасни, разбира се, и които пак са дадени на човека като морално-етичен кодекс, който се спуска от Вселената. Морал и нравственост. При някой от нас морал и нравствеността са доста фалшиви и лицемерни. Трябва да се научим да ги различаваме. Иначе патим и всичко идва на нашето гръбче. Сигурно и аз съм патил от това. А и много от вас. Разберете, ние си мислим, че прекалената щедрост и доброта, която е прекалена. Скоро казах за моето приятелче, което след като принципа на Вселената прекаленост, пак казвам, прекаленост наруши, имаше доста неприятни последствия и дори за един наш много близък приятел. Да, мога да го спомня. Какво изгоря? Всичко да шушка. С избухване вътре в сервиза. На нула. Защо? Нарушаваш космически принцип и няма
небето да остане без ден. На мнозина от нашите подземни приятели, за да си научат урока, но те не искат да си го научат. Аз лично имам примери, са им взети дори рожбите. Едно, има 2 или 3 деца, едното им се отнема, за да може да му светне нещо тука. Но той не прави опити да си промени ДНК спиралата. Не прави опити да си стопи сърцето. Само идва и ме пита. Казвам истината. Но не ми вярва. А и вярата е много важна. Защото ако нямаш топло сърце, нямаш достатъчно нито вяра, нито надежда, нито любов. Имаш една гола мъдрост, знание. Имат го изключително. Свалям им шапка на интелекта и на нищо друго. Говоря натъртено и строго, но няма как. И на мен са ми говорили така с часове, а и когато не слушкам, имаше и шамаросване и никак не беше леко. Мога да ви уверя в това. Да. Минал съм през 12-та степен, мога да се похваля, защото ми омръзна излишната скромност и, така да се каже, изявената скромност, която е лицемерна. Не. Никога не съм мислил какво ще бъде и как ще стана, па и не съм го искал. Но когато едно близко приятелче, издател от повечето го познават и ми казва, че искаш да станеш велик гуру, велик учител, да, викам, моето му, че ще стана. И аз вървя, това беше преди много години. Да, викам, не го крия вече, искам да стана велик мирови учител, не само национален. Защо да го крия? Пия си кафето с тебе и ще стана, защото го искам. Но вече го искам. Не го исках. Вижте, ами нескромно ли звучи това, че Михаил Иванов, проекция на учителя Бенинса Доно, изключителен, казва така: моята мечта е и работя за това да бъда слънце. Искам да съм слънце. Без да знам. Бях още ученик, като ме попитаха какъв искам да бъда, аз викам, искам да бъда въздух. Всички да ме дишат и аз да съм благороден и да давам на всички. Въздух. О, Георги Извелски. Да, сега се подписвам. Георги Извелски иска да бъде въздух за всички. Чист, хубав въздух. Светлината сега взема ли вече? Михаил Иванов пожела да бъде слънце. Сега ако ми даде нещо татко да ставам слънце звезда, да. Ще бъда пак на далавера. Нали? Аз лично не искам това. Викам, така. За какво е тази скромност? Когато можеш да направиш нещо и бъдеш подплатен с това, Колофичето да му кажеш, абе, Коло, ти какъв майстор си? Ти не си нормален. Бе. Я погледни, говориш глупости, че ще направиш това и това. Как на Колофичето да кажеш, като издигнал църкви, манастири, мостове и нищо не е мъдно. Значи, той може да се бие в гърдите и вика, аз съм най-големия майстор в България, сигурно на Балканския полуостров, а може би в Европа. И ако го каже, аз напълно му вярвам. Да. Макар че големите творци, истинските хора, обикновено са скромни, а другите са лицемерни. Скромността е да кажеш точно какво можеш да направиш. Това е истинската скромност, а не прекалената скромност, защото пак какво бъркаме? Ами принципа на прекалеността. Прекален светец, даже светията, че е най-свято, не бива да е прекален. Нали? Нито прекалената работа, нито прекалената лакомия, нито прекалената завист. Бъди ги. Ако са в границите на нормалното, на твоето съзнание, Господ ги допуска. Но не може един аватар, който е слязал отгоре и от небесната група хора да бъде алчен, завистлив, властолюбив, похотлив, гневлив. Абсолютно. Да. Единството, което се разрешава на мъжете аватари, някой друга жена. Някой друга казвам. Не изобщо. Десетки, стотици. Аватар е слънце, разбира се, ако започне, ще направи списък по-дълъг от Казанова. Но той знае мярката
И знае, че ще го оправдаш. Без да се двумня. И стигнахме до втората част на нашата лекция и беседа. Ако иска Силвинка малко да поговори за това, за като женски принцип за въведение, аз после ще кажа някои тънкости. Малко между час искам. Хората наистина не стегна. Значи почнаха, вече ме почнаха обаче. Благодаря на приятелчетата от Сладуди са. Не, наистина ги познавам. Но те са от клона на мекотелите и ще ви кажа само още нещо. Да, те са всички дракони, всички змейове, всички гущерчета, които ни предлагат. Всички змичета са оттам. И вижте, напоследък, аз последните 15-20 години гледам от демокрацията, заляха света с символи. Една хубава боа, на това рамо един дракон, летящ, огнен. Защо е това? Да свикнеме с съществата отдолу и да ги приемеме като ежедневие. Разбирате ме? Отивам и виждам една дънк от такава малкова лиска на не знам коя къща беше и тук е едно най-хубаво алигаторче. Крокодилче. Аз мразя да нося, напълно не че не обичам, мразя да нося с символи. Макар че панелката на големия каньон е тук, на гърдите не пише Гранде каньон или не знам какво. Нося си ги. Да. Ама виждам за какво. А не панелка отзад, дето пише аз съм гей. И човек, който не знае английски нещо, един си носи такава горда на панелка. И аз викам, ти знаеш отзад какво пише? Той вика, не, за какво? Абе вика, гледам, че ме позаглеждат нещо, ама вика, аз съм мъж. А те го заглеждали с какви погледи. Вика, така ли? Свалия и го се прибра до къста. От центъра на града. Вика, край и в първото кошче я хвърли. Ма вика, що никой не ми е казал? Защото мисля, че си такъв. Те ще обидат. Така, това е в кръга на шегата, но е пълна истина. Така, затова е много добре да знаем чужди езици. Добре. Ами, Силвина сега ще поговори малко и аз после ще поговоря по някои тънкости, за да знаеме, като правим нещо, доколкото имаме право да нарушаваме нещата, защото човек трябва идеално да знае законите, правилата, за да може да ги нарушава. Иначе не. И да знае кога. Не може да чакам аз на червения светофар в полунощ, особено ако няма камери, нали? И да знам, че няма и да почнавам да стоя. Гаси си заминавам, разбира се. Ще направя това нарушение. Но ако е германец, няма да тъй. Истинският германец седи, докато не светне зелен. Това е разликата. Значи, това е обаче отварянето на личността. Да знаеш кога и какво можеш да направиш. Това е на българин. Той ви казва, защо тук има надпис не гази зелените площи, по-то няма зелени площи или не прескача ограда. Той веднага прескача и след малко идват двама въоръжени и вика, това е военен полигон, бе, ще те гръмнат, бе. Тази ограда, ние затова сме служили тук, не прескача оградата, опасно за живота, той ви тя ти ще ми кажат. На мене, веднага през оградата и цепи направо. Но това е разкрепостеното съзнание и затова харесват българите, защото те наистина са творци. Заповядайте. Да почина малко. И да им изпрата малко любов и малко енергия на приятелите от музеалното царство. Сега ще ми изпрата надолу един облак. Не от вас, може ще ми изпрата. Аз много харесвам Георги, че използва точно този начин, за да назове нещата, защото наистина така съм доста чувствителна и вибрацията на самите думи, на самата дума, нали, която е, преди, когато е говорил за тях по-малки групи, ми е било просто неприятно. Усещам неприятната вибрация на тая дума. Тъй, че наистина по един много фин и елегантен начин днес са нещата и наистина благодарим, защото това е нещо, с което се сблъскваме. Ние поне наистина се сблъскваме доста често. И ти имаш опит. Да, аз също имам опит. Бяхме на Рилските езера и на 19 август всички на големия празник се прегръщаме. Тогава се прегърнах с една жена, която след тая прегръдка просто не може да слезна отгоре. И бях болна 2 месеца, много, много време. И така,
Хемия усетих, че има нещо такова, но просто тя използва този момент, който нали, хората са невероятно отворени един към друг на този празник, който е. И точно тогава застанах пред мен и ме прегледа. Наистина те умеят да привличат и вниманието. Говорят тихо или пък те занимават, като се оплакват с разни неща, такива, постоянно се оплакват. Те са жертва. Това да, те се приемат като жертва много често. Или пък най-честото е те насочват към негативни неща. Да ти кажа сега тук, Буш иска да ти помогне, ама всъщност те насочват към някакви негативни теми. И ти, не дай си Боже, нали се подразниш и веднага ти сваля гарда това и се усещаш изморен след това. Вече хубаво, че си поговорихме и за това, да знаем за какво става дума. За сексуалността ще продължа този шеговит, който Георги сега поде. На един събор, един наш така приятел ми казва: Силвина, аз знам, че вие работите за това, за създаване на духовна общност и да знаеш, че и аз също работя за това нещо. Защото в днешната епоха на Водолея хората трябва да живеят в групи. Казвам, да, точно така е. Абсолютно прав си. Ти каква е твоята идея? Каква е тая общност? Виж сега, аз имам няколко приятелки в няколко краища на България. Като идеята е да се съберем на едно място и да си живеем заедно. Георги тогава ме коментира, казва: приятелю, каква духовна общност, това отдавна е известно, нали, като харем. То си има термин за тази работа. Наистина се наблюдават двете крайности напоследък. От едната страна е една разюздана сексуалност на показ, а от другата страна хората, които са хората на духа, сякаш сексуалността изчезва. И доста приятелки, нали, споделят за това нещо, което е също много интересно, защото казват, че специално жените се подготвят, съзнанието им се променя, се подготвят, това, което учителят нарича новата Ева, за което се изисква една чистота, една голяма чистота и може би това е причината да се случва това нещо при голяма процент от жените, поне е моите наблюдения. Тъй, че това е което така по-важното, което за сексуалността. Просто тези две групи. Един приятел наскоро разказва за 8 март. Той е тук на Бисер. Вика, тези жени, те като вампири, излизат на групи, нали, на празника и търсят мъж. И вика, добре, че бях с друга жена, приятелка, иначе не знам какво щеше да ми се случи. И разбира се, това и медиите ни го насаждат, защото сексуалната енергия е огромна мощ. Нали? Не случайно вниманието на хората се насочва, така че това да се подсилва с реклами, с всичко да се афишира, тъй че енергията да стои долу. Но Георги ще говори за това, че наистина тая полигамия и тези контакти могат да ни донесат доста подаръци и изненади. Тъй, че Георги, ако си починал... И да не съм, никой не ме пита. Да, ти ме питаш обаче. Да. Сега искам наистина да ви кажа, че някога, като бях малък, мислех, че наистина един човек, мъж, трябва да има една жена. И това е нормалното. Апостол Павел пак казва: аз искам всички вие, които сте около мене, т.е. тогава са се казвали пак апостоли и свети от църквите, всеки да бъде от вас да има жена. Защото
В противен случай ще започнете да търсите и започвате вече да влизате в грях. 1, 2 и 5. Ако някой може да кара като мене, вика, без жена, е добре. Защото наистина така е карал светия апостол Павел, но не всички могат така. Следователно, на всеки един вика от вас се полага жена, за всеки мъж. Коя е разликата? Коя е разликата от миналото, настоящето и бъдещето? В миналото е бил тъй наречения изкуствен, може да се каже, обществен морал и той се е поддържал с насилие. Знаете случая с онази будница, която е хваната в момента на прелюбодеяние и хората казват евреите, Мойсей ни е казал, тези да ги убиваме с камъни. И знаете как Исус отървава жената, като казва, който няма никакъв грях, първо да хвърли камък по нея. Най-напред се разотиват по-възрастните и после младите. Следното поколение, т.е. следната част от време, беше наистина така патриархално настроена. Морала се държеше и през следните векове и до сега. Но в последните години се случва едно абсолютно отпушване. Знаете ли социализма колко хубав беше, защото беше забранено порното и всичко нещо, всякаква голотия. Наистина. И тогава, че държаха морала по друг начин. Казваше се наистина, че не е морално. А не да го държат с насилие. След това, при тъй наречената демокрация, всичко се отпуши и го гледаш детенце на 5, 6, 7 години, влиза в интернет и може да види всичко, каквото може да види и един, така да се каже, поломан. Ще ви кажа последствията за всеки един от нас във всички аспекти. Понеже Бог разреши масово напоследък да се откриват те наречените андрогини двойки, за които съм написал цяла книга, това е Великият трепет. И там е вече истинската любов. И когато се открият, нито на жената трябва друг мъж, нито на мъжа трябва друга жена. Това е съвършеното и ние отиваме натам. След петото изменение, шестото и нататък, това ще стане ежедневие. Само андрогинни двойки на земята. Особено при седмата коренна раса. И след това вече се качваме нагоре и няма да има полове. Това е. Ще има само външен вид, дали искаш да бъдеш жена или мъж. Според това, какво искаш да си. Това е чисто и просто желание. При всички положения, при сексуалните контакти става обмен. Обмен на всички нива. Първо, без да искаш, ментален обмен. След това астрален и накрая физически. Обменя се и трите вида хубава карма. Една лека жена, която работи на магистралата и до сега е имала 1000 или 2000 клиента, тя оставила отпечатък у всеки един и всеки един е оставил у нея. Гаранция. Виждал съм такива, които имат прекрасно тяло на 30 години, но лицето им е съставено, самите клетки са съставени и те имат излъчване на 80 или 90 годишни. Тия неправомерни контакти съставяват абсолютно организма, защото това е нещо непривично и неестествено за него да сменя партньорите, изхабява имунната система
цялата на човека, тъй като след всеки един акт, който е абсолютно различен, с различни хора, в смисъл, различна вибрация приемаш, а по имунната система и организма се опитва онова, което е нарушено, да го изправи. Тя работи много мощно, много силно и изтощението е пълно. Затова е бързото остаряване на тия жени и разбира се, те обикновено работят от 15, 16, 17 годишна възраст до 23-4 и след това вече спират. При мъжете е същото. Мъжът мисли, че не губи енергия. Но мъжът между 40 и 50, ако продължава, престава да може. Чисто и просто става импотентен и се чуди защо. Това от безкрайното, многото и различни контакти. Нашите дядовци на 90 и 100 годишна възраст са правили деца. Да. Бабите са били на 70-80 и са раждали. Една от собствените ми прабаби по майчин род е родила до 60 годишна възраст 22 деца. Колко са оцелели, не знам аз. Просто баба Ставойка, дядо Белун се казвал мъже. Значи, той е бил 15-20 години по-възрастен от нея, значи бил на 75-80 и тя ще е раждала жена. Нормално. Но наистина и аз разбирам, че човек не трябва да бъде толкова, да има аскетично мислене и толкова да бъде абсолютно моногамен. Аз не съм кой знае колко за моногамията, особено когато жената не е срещнала собствената си половинка с друга дестинация полова, или мъжа не е срещнал и няма никакво спокойствие. Има дразги и разправи всеки Божи ден. Това изтощава и единия, и другия, и разбира се, аз съм против разтрогване на този съюз. Дали е с подпис или без подпис, няма никакво значение. Това е чиновничество. Това е бюрокрация. Истината е тук, най-вече в сърцето, в нашите глави, в нашето абсолютно съзнание, който се стремим да го извисим. Значи човек в този случай е по-добре да се отдръпне и изобщо да не прави нищо. Не като този наш познат, който каза: ама ти жени имам и ти са съгласни. Едната е на 28, едната е на 40, едната е на 45 години, ти имате си живеят. Той живее като петъл с трия. И смята, че е нормално. Викам, а ти си направил вече духовния харем. Добре. Да, ама не. И понеже още е млад, не знае какво изтощение, какво ще му се случи, какво ще му дойде на главата. Човек със своите неразумни действия си докарва много неща до главата. Но когато наистина повече не може и нищо не му носи радост и светлина, чисто и просто се разделя. Дори да имат деца. Аз съм ви казал в този случай, когато една жена дойде и каза: първи клас е синчето, ние се караме с баща му и гледаме да не е пред него. И една сутрин чантата му стои, закусва и казва: поглежда ни, както седиме на масата и си мълчим, карали сме се 1-2 часа по-рано. Майко и татко, вие не се обичате. По-добре е да се разберете. Взема си чантата и излезна. Мъчите и себе си, мъчите и мен. Това е новото поколение, който разбира и не можеш да го излъжеш в никакъв случай, защото то познава ли семейството. То се ражда с тая разделителна способност. Ражда се новата раса. И ви искате с стария тертип да живеем с нея. Не става. Няма ли обич? Значи най-нишата степен това е задоволяването на тялото и ние си мислим, че тялото се освобождава, дебели книги са написани и така нататък. Това са написани за старите съзнания. Това са написани от минали и по-миналия век. И който продължава да казва, че това е добро и затова са добри публичните домове,
Там за съзнание на трета, четвърта коренна раси и на първите подраси на пета раса, да. Ще отиде се разтовари и ще си свирута. Иначе не. За нас вече чисто и просто това е абсолютна история. Обмяната на кармата никак не е приятна, защото всеки един, който контактува с другия, взима по майчина и бащина линия до 9-то коляно част от кармата. Между другото, има една добра страна. Ако жената контактува с 100 мъже, на всеки един ще му се даде от кармата на рода по една стотна. Идеално. Ако контактува с 10, по една 10. Нали? Ако е един, те си я разпределят, но светлата сила бди. Тя моментално изпраща ангел, който да е чист. Затова казва, бъдете морални, бъдете нравствени и ще бъдете угодни на Бога. Не, аз съм далече от тия църковни канони, които казват, това е грешно. Кое е грешно? Няма грешна любов. Обаче да е любов. А не да е земна секс. 5 минути, 3 минути, 10 минути. Няма такива работи. Просто няма. Но има ли толкова да има? Аз мога да бъда с оная работничка, която е на магистралата. Обаче като се видим, да разбереме, че ние сме андрогинна двойка. Но тя, че това работи. Обаче аз си казвам, стига толкова работи. Взимам те и заминавам. И тя вика, добре. Не е грешно. Но църквата ни влага в главите защо? За да има паство. За да има енория. За да има богомолци. За да има енорияши. И да има дивиденти. Това е колективният религиозен егоизъм. Може да ми се сърдят някои, които твърде много са залитнали по църкви, манастири. Бил съм такъв и съм минал през всички етапи и по всички стъпала и съм целувал на 100 попа ръката най-малкото от дете. И са ме ръсили така. И на мене са ми давали изповед попове, които нито имат за святост да не говориме. Но те нямат и морал. Ще ви кажа, поне съм започнал, не искам негативи, но имах едно мъргаво приятелче, когато слизах да си пия кафето в ония град, където стъклената пещера беше под един връх. Беше ми много симпатично момченцето, майка му беше жена на 4-ти път и беше заминала в Гърция да работи. Мъргава. Но симпатична. Хубава. И той каза, аз бях на 6-7 години и дори си мисля дали да каже да, разрешено ми да каже. И вика майка, вика аз отивам до църквата. Влезе в църквата и вратата вика се заключи с попа и излезе след половин час и носеше един хляб и една бутилка олио. И викаше през зъби и плюеше по пътя, отиваме си към къщи. Все съм го правила, но за една бутилка олио и за един хляб никога. Детето помни. Когато говорихме, то беше на 15 години, а това е било, когато е бил на 7 години. Вътре в църквата свещеник, който трябва да пази морала, е правил нещо с хубавата и мъргава ромка. И вие се досещате. Това са истински случаи. И знам много такива. Лично. Така. Но това са, да кажем, единици. И онези, които са станали чиновници и работят като администратори в църквата. Уважавам тази институция и я почитам, защото е свършила каквото трябва за 2000 години. Но дори Исус не е искал да прави църкви.
ръкотворни. Той е искал църквата да бъде нашето съзнание. Тоест нашето съзнание е духовника, а нашето тяло е църквата. И просто да вървим към по-доброто, като взимаме най-доброто. А това е любовта. Свещник и свещеник. Ще ви кажа какво означава поп, която е прекрасна българска дума. Поп означава посредник за обединяване на потребностите духовни и физически. Посредник. Портал. Порта. За духовното и чрез духовното физическото да ни учи на всичко. От раждането до смъртта. Да не се отделя от нас. И да бъде един изключителен работник и служител на Бога. Всеотдаен, предан, безкористен. Всичко това. Тук там е останал още някакви свещеник. Не коля, не критикувам и не осъждам. Има кой да го прави. Но въпреки всичко съм длъжен да го кажа. Свещник, след това е свещеник. Има само едно което показва еволюция. И свещеника само си гори. А може и да не гори в църквата. Свещника поне гори. И свещенослужител. Ние сме свещенослужителите, разберете. Духовният човек, който върви по пътя на светлината, е свещенослужител. Да служи на свещеното, което е отгоре. Всеки един от нас, който е апостол на светлината, е свещенослужител. Какво означава думата българин? Ще ви кажа. Има много благарин, българин, болитва от бол и до сега значи много. Имаш пари бол. Имаш нещо бол, храна бол. Много. Българин. Българ. А е мястото, но и службата, функцията, която изпълняваш. Бълк е пак е бал. От много, деветия бал. От сила. И българин е точно какво? Бълваш Божието Слово. Българ. Ин е чрез любов. И на женския принцип на милосърдието, на щедростта, на жертвеготовността. Чрез любов. Служиш на Бога чрез любов. Като бълк точно означава жрец, шаман, свещенослужител. Това е. Истинският българин е такъв. Разбира се, има и българи по плът, има и българи по дух. Говоря най-вече за българите по дух. А българи по плът, ако премине при нас и иска да работи безусловно, безкористно и всеотдайно за светлината, добре дошъл. И така, няма грешна любов, греховна няма. Няма ласка, няма излъчване, но обич, всичко е прекрасно. Но не и другото. Механичното съединяване, обединяване, което трупаш на гърба си и се чудиш, че все някога ще избие. Да. Все някога този кораб, на който се водиш след като се удра по толкова подводни скали, няма начин да не получи една пробойна и да отиде към дъното, дано е близо до брега. И заради това имам много приятели лекари. Последните години толкова много се увеличиха женските болести, за да може нещо да ни светне Бог. Тъй като жената все пак продължава да е водещо начало и тя е водеща във всички контакти с мъжа. Уж мъжа е силния пол, не е вярно. За мен жената е силния пол. Тя във всяка една връзка е почти винаги водеща, но след това може и да отстъпи лидерството на мъжа. Може да бъде тормозена, измъчвана и така нататък. Само защото отначало се е увлякла. Не мисля да говоря повече. Много повече знаете от мене. Аз просто само нахвърлях няколко жалона, за да може да мислим и да бъдем прави. Тоест право да мислим, да се изправим
И когато светлата сила вижда, че вървиме вече по правия път, тя започва непрекъснато да ни помага. Знам, че е трудно в интимните отношения, а това е изключително трудно, знам, на сегашния етап. Разбира се, познавам и хора, които тотално са се отказвали, но аз им казвам, ако ви се иска нещо и ви се иска много, не се отказвайте, правете го. Източната дума е, знаете, целибат. Целибат е пълно отказване от другия пол. Дори някои не искат и да говорят с другия пол. Все едно, че той не съществува. Това вече е прекаленост. Тая прекаленост не е добра. Тая прекаленост граничи с фанатизма. Казал съм го и пак ще го кажа. Две неща, които не са ми позволени или ми е казано да внимавам. И обикновено да не контактувам с фанатици и полово извратени. А вижте, официално какво се насажда, но това е прекрасно, е чудесно и е великолепно. Колкото по-зле, толкова по-добре и всяко зло за добро. Изкарват се еднополовите бракове и чух по радиото, че в братска Америка отвъд океана, в 17 щата вече ги разрешили и казвам на едно мое приятелство, викам, хайде да ходим там да се женим. С тебе, ние сме еднополови, тук няма да им. А сега, веднага нашия парламент решава или някой внесъл законопроект, ама не знам дали, до вече не са го одобрили. Всичко, което е противоприродно и противобожествено, трябва да се съобразяваме и да не го вършим. Нека си седят. Това е изпитание и за мъжката и женската страна. Аз нямам нищо против те наречените, дали са меки китки, да не ги обиждам. Нищо, дали са от другия бряг. И мъжете и жените. Има много такива примери. Няма. Но те не могат да разберат едно. Не може с късан парашут да се приземиш ждав и читав на земното кълбо. ДНК-то им се къса и се става на дупки и става нищо. Те си повреждат 12-нишковата спирала и я правят на нищо. За тях това е дадено както за богатия богатството, както за хазартаджията, който се спира, е даден хазарта също. Както за пияницата алкохола, за да спре да го пие, ако иска да оцелее, да живее и да е пълноценен член на това общество. Така е дадено и това да харесва собствения си пол. Нарочно. Защото си имал много прегрешения в минали животи. Важното е да го издържиш и да се обърнеш. А не да се пуснеш по течение. Това пуска се по течението, живеете си, правите си двойка с любимия и с две любими и това е. Ще се плаща. И в Евангелието пише, ще има плач и скърцане с зъби, който не може да се удържи. Това е единственото нещо, иначе пак казвам, каквито и да са връзките, дори и на блудниците, но с противоположния пол е нормално. То не е ненормално са последствията от тях и отпечатъците. Иначе не бъркаме природата. Природата е абсолютно точна. Дървото трябва да се посади с корена в земята, а не с клоните надолу. Точно това правим ние. Няма повече да ви отнемам време. Стига. Ако има нещо, Силвинка да ме подсети да кажа, или тя ако има нещо да каже, или някой ако има нещо да пита и да преминем към лечебно-оздравителната медитация, която не веднъж сме я правили и напоследък е изключително силна и аз ще гледам да не задържам повече, защото само когато задържат 30-40 секунди повече и има по-слаби душички, които може и да клюмнат. Не се шегува. Защото със всеки изминат ден всичко се засилва, включително и това. И нашата сензитивност засилва.